Ай-яй-яй, нет, так не делай. Искаш ли да играем отново? Искаш ли? Това е място, къде аз работя. Да, дори и тук ще работя. Защото подготвим нещо много готино. Мар, скажи всем чао-чао. Чао-чао на видео скажи. Лиса. Лиса, да. Ние отиваме да спинкаме. Това е най-любимата ми пица, вече много години. Детето ми там спи. Хапа ми от тук, когато бях все още малка. Най-вкусната. Привет и добре дошли в новия ми влог. Това е по принцип първи влог от Чебоксари, но втория влог след нашето пътуване. И искам да ви кажа, че тук сме вече 4 дни, а Марк все още не иска да се остава без мен, така че аз никъде не мога да излиза. Надявам се, че той ще се свикне, защото това е тотално друг човек. В къщите, когато сме в София, той е направо окей, остава се с баща, нашата гледачка, дори в двора мога да го оставя с някой майка и да отида вкъщи да вземе нещо, ако му трябва. Никакъв проблем няма. Да, той не обича чужди хора и понякога крещи, когато ти влизат в личното му пространство, но вижте, той дори не иска моята майка да му кара колело. Ой, да му кара количка. И това е малко трудно, защото аз се свикнах, че сутрин, когато аз ставам, Диана го взима и аз доспивам. И тук исках така и също моята мама да го взима. Но не е възможно. Той става и иска аз да ставам и иска да прави всички заедно. Сега сме на разходка. Нашия режим дня е такъв. Ставаме, той става някъде към 7:30, закусваме всички. И след това отиваме на разходка с кучето, с моята мама, аз и Марк. Марк, помаши ручкой. Маркуша, помаши. Молодец. И след това отиваме на разходка. Тук е много хубаво време. Ние живеем до Волга. И много се надявам, че скоро всичко това ще се оправи. Защото аз тук исках много да излизам някъде с приятелките ми. Дори да ходя да пия сама някъде кафе. Защото така е много трудно 24 часа без никаква почивка. Той заспива в 9 часа, аз имам 2 часа за себе си, след това също заспивам, защото ставам в 7:30 всеки ден. И той иска само с мен, ако го оставям дори на няколко минутки в другата стая, плаче. Така че знам, че му трябва време. Всички, цялото ми семейство е чужди хора за него все още. Той беше тук миналата година, но не помни, защото беше много малък. Моята баба има юбилей, тя има рожден ден и тя става на 80 години. Представете си. И ние днес сутрин дошли сме да я поздравим с букет цветя и през вечерта отиваме на вечеря. Сега искам да ви покажа цветя, които ние подарихме. Най-любимите цветя, такъв голям букет и поръчахме. Взехме белини, тортичка. Что делаешь? Что это такое? Ай-яй-яй. Тихо. Днес сме в ресторант, празнуваме рожден ден на моята баба. Ние сутрин ви показах букет, който ви подарихме и сега сме избрахме точно ресторант с такова детски клип. Така че Марко може тук да поиграе малко и ние да се насладим.
споделям повече разликите или прилики Русия на България. Аз мога само да кажа за моят град. Моят град не е толкова голям. Тук живеят около 500-600 хиляди хора. И град ми намира на бряг на Волга. Затова е толкова красив. Толкова красива природа има и толкова свеж. Тук при нас какво има за голяма разлика на мен, защото съм от почти 2 години майка, винаги ходя с количка навсякъде. В България няма никъде нормални тротуари, така мога да разходя с количка. А тук навсякъде има и примерно от моят район аз мога да отида направо до центъра с количка. Няма никакви проблеми. Има главната пътека с всички коли и има големи тротуари за всички деца. И тук примерно при всяка практически сграда има детската площадка. Тук няма такова нещо. В България там има по принцип само в комплекс някакъв или една на целия квартал. Пълнир така при нас. И искам да ви покажа, тук е примерно, виждате ли, повече тротуари, отколкото пътеки за коли. И по принцип там е Волга и ние сега след малко ще отидем там на детската площадка. Там ходим и се разхождаме доста много. При нас е много топло вече. И Марк се занимава с любимите му неща. Тича след птици. Той това правеше в Италия, в България, тук сега в Русия. Навсякъде. Любимото му занимание. Дано да се умори да спи добре. Нали? Да? Днес ние празнуваме ден на децата. И сега хапваме в ресторант. Тук е моята мама. И аз хапвам. Бяхме в парка с Марк.